Хей, приятели, здравейте отново! Включвам се с едно бързо видео, където искам реших да разгледам трите основни стъпки, които на мен ми помагат. Къде ходиш, бе, моето момче? Моя приятел. Трите стъпки, които на мен ми помагат вече 15 години да се издържам с моите картини, което често казвам не е много лесна задача, понеже в днешно време, нали, с цялата тази дигитализация и с тази свързаност, която интернет ни предоставя, хем достигаме до повече потенциални клиенти, хем в същото време и конкуренцията е брутално смазваща. Има някои неща, с които аз съм компенсирал, понеже, нали, не съм чак толкова добър като художник в сравнение с някои колеги, които просто са прибити с талант. Ево им правя, наистина страхотни са. Няма да правя реклама, да ги споменавам. Има три неща, които мога да посъветвам всички, които се занимават с рисуване и искат да увеличат продажбите си. Сега, първото, особено за любители, забелязал съм, че много хора се занимават с разни неща, дето не са много добри в тях. Първото, което е основно, е качеството на произведенията на изкуството. Тоест, колкото и окей да са всички други аспекти, самия продукт, ако е много кофти, мисията става много сложна, още самото начало. Първото нещо, което трябва да е фокус на всички, нали, любители, то това е по-скоро за нали, не за професионалисти, които картините им се купуват веднага, когато ги качат в социалните мрежи. Това е по-скоро за хора, които, нали, любителски се занимават, ще им се, нали, да имат повече продажби и така нататък. Първото трябва да е да се вдигне качеството на художествените произведения. Това става, първия начин е човек да прави това, където му е силата. Сега, ако му е силата портрета, да прави портрети, ако му е силата пейзажа, да прави пейзажи. Аз сега, примерно, портрети много рядко правя, не съм от художествената академия, не съм се занимавал с портрети. Не ми е това силата. Аз съм настъпил на това, което така го усещам. Нали, слушайте си интуицията, и самата обратна връзка на клиентите, на почитателите ще ви насочи към това, което най-добре ви се получава. Само да смени ръцете. Днеска малко по-топличко. Ще се поспотя догоре. Както и да е. Намерете това, което е вашето и настъпете там. В смисъл, използвайте доразвити силните си качества. Сега едно друго нещо, което аз постоянно го говоря, то е тема направо за отделно видео, но ще го вмъкна тук. Използвайте по някакъв начин натура или някакъв мотив. Примерно, направете си някакъв проект преди да започнете картината, за да може да си спестите част от ангажимента, докато я рисувате, да може да се фокусирате повече върху технологичния процес. Това старата школа, нали, много настървено отричат, нали, да се използва примерно някакъв проект като снимка обработена и така нататък, но за мен е престъпление, нали, в днешно време да не се използват технологиите. Дали това, където го говорих в миналото видео, нали, един залез не мога седим човек да го нарисува за една минутка. Използвайте нещо, което, нали, предварително сте си подготвили, за да може да максимално добре да се получи самата картина. Защото експерименти директно върху самото платно е много рисково,
нали, ви си представяте как искате да се получи, обаче реално като не се получи и става едно приправяне и играл съм го, това не е окей. Колкото сте по-подготвени, толкова по-добре. Това е първата стъпка. Секунда пак да сменя. Значи, накратко обобщавам, използвайте, правете това, което ви, там където ви силата, наблягайте и се подготвяйте, за да може крайният продукт, нали, самото произведение на изкуството да е максимално стойност, нали, да привлича хората. Стъпка номер 2, абсолютно задължителна, даже не знам дали има хора, които, нали, те всички до някаква степен я правят, но повечето просто отраскват повърхността на цялата работа. Това е да се използват технологиите и в частност интернет. Това нещо, сега ако при 30 години, за да ти видят картините, трябва да ги разнасяш по изложби, я дойде някой, я не дойде някой, много, нали, ако си някакво име, имаш така хора, които да те промотират, окей, обаче иначе си просто загинал. Буквално, докато в днешно време безплатно може да достигнеш до страшно много хора в интернет. Значи Facebook, Instagram, сега тия новите платформи за по-младите, TikTok и така нататък, не знам колко е подходящо за такъв тип изкуство, но хората са в интернет, факт. Там е много важно, примерно, добра идея е някоя книжка за онлайн маркетинг да прочетете, някой курсче да се вземете. Има много тънкости, които хората не ги знаят. Значи той е българина, малко всичко му е ясно, от всичко разбира. С така затворено съзнание и това саботира много хора. Аз също съм бил така, не правя изключение. Използвайте социалните мрежи, създайте редовно съдържание, споделяйте го. Сега много хора правят следната грешка, мислят си, хората сега какво ще си помислят, ама сега той, оня какво написал, влизат в някакви полемики, в някакви коментари, някакви дискусии безсмислени. Много важен съвет, тук малко спра да се поема въздух, трябва да не ви пука чак толкова. То, особено в сферата на изкуството, всеки си с някакви там виждания, мнения, всеки повечето, нали, си мисля, че само това, което те правят е, нали, изкуство. Общо взето мътна и кървава, няма смисъл да влагате време, енергия и ресурс да влизате в спорове и така нататък онлайн. То си е направено, има си там копчета за да спреш да следваш човека, да го блокираш и т.н. По-добре много действие и да досъдите на някои хора, но да достигнете до повече, отколкото нищо да не правите по една публикация примерно на седмица. Аз сега, понеже като кача страницата в групата, нали, отбелязвам последователи, всички, там акцент, някакви такива глупости. Те хората, нали, получават известие, че са отбелязани. Нали, извинявам се, че ми е малко агресивен маркетинга, ама сега в крайна сметка, който иска, може да се цъкне на настройките, да спре да му излиза каквото и да било от мене. Това е общо взето. Сега вече там за собствен сайт, тънкости като имейл маркетинг и такива работи, тук въобще няма да се впускам, но заслужава си, според мен, задължително човек, който, нали, му се ще да му се получават по-добре нещата, да наблегне малко в тази област и да попрочете за маркетинга, за дигиталния маркетинг, за продажби като цяло, защото за художниците, много колеги, нали, аз някой да ми продава картините, толкова ставаше така. То фактически самото съзнание на произведение на изкуство, нали, окей, обаче самото пласиране, самото продаване, там вече нещата са малко по-специфични. Особено в днешно време, където летвата се е вдигнала супер високо.
понеже хората с тази свързаност, където говоря с интернет, имат много по-голям избор и достигат до много повече творци и общо взето е трудно. Някой каже, че е лесно, не знам. Смисъл някой му е лесно, който са му много стойностни нещата. Просто се търсят, но това е по втората стъпка. Значи накратко използвайте интернет и малко инфо допълнително за маркетинг и продажби. И третата стъпка е комуникация. Тя малко застъпва това, което говорих, но комуникацията с клиентите. Много хора това нещо го пропускат, а пък е важно, защото реално аз съм забелязал, че тези, които купуват картини, те са като цяло от малко по-особено тесто хора, по-деликатни, по-разбрани. Много рядко съм изпадал в някакви филми, скандали, свързано с продажба на изкуството ми. Интересувайте се от хората, давайте допълнителна стойност по някакъв начин. Дайте повече, отколкото очакват. Общо взето, в крайна сметка, и двете страни като са доволни, шанса, нали, да продължат нещата в положителна насока, нали, да продължат да купуват от вас е много по-голям. Това е, значи, излетяме от такова нещо, ще да казвам в тая връзка. Да, имате само една възможност да направите първо впечатление. Сега хората, които ви познават, имали са, нали, взимане данни с вас, те знаят на какво сте способни, но тези, които за първи път имате, нали, контакт, т.е. за първи път си купуват нещо от вас, много е важно да не правите някакви издънки, защото това първото впечатление имаш само един шанс да го направиш. Докато другите, които, нали, вече знаят как се справяш, те са склонни, нали, да ти простят, ако се издъниш някаква глупост, но внимайте с хората, които за първи път се свързват с вас. Тези неща всичките ги имам малко по-подробно обяснение в една видеосерия, която съм създал точно за тези неща. Има линк отдолу в първия коментар и в описанието на публикацията ще сложа. Там, който му е интересно по тази тема, може да цъкне, да се, естествено, имейл си иска, за да се изпращат видеята автоматично. Не мога на всеки да сядам ръчно му пращам видеята, нагласил съм нещата. И това е общо взето. Понякога отива в папка спам, значи то при 2 години стана някакъв... секунда. Почтите станаха по-строги от към автоматични имейли и понякога отива в папка спам, проверяйте там. Аз съм направил каквото мога от към настройки. Вчера даже разбрах, че съм направил някаква велика глупост. За мое улеснение съм насочил всички отговори на имейлите да отиват в gmailската ми почта. И това фактически направо ги е нафърляло в папка спам писмата ми, понеже все едно този, който го изпраща и този, който го получава, са различни хора. Нали, те излиза. И технически съм се прецакал много, кой знае от кога. Аз чуя, що хората не си отварят имейлите, те отивали спам, както и да е, днес го правих това. Това е всичко. Последно, сега за тези, които са останали до края на видеото. Днеска ми хрумна сега с тези брутални цени, инфлации. Това е евро. Малко трудничко, всеки притеснен от финансова гледна точка. Това, което реших да направя, е да намаля Арт Академията, онлайн курса ми, до другия петък, фактически.
7 дена. Ще е на специална цена. Абонирайте се долу за видеята, за да получите имейл. Фактически. То тук няма да е обявено. И отделно, обаче в коментара ще сложа един код, промокод за отстъпка на отделните модули от Арт Академията, които са в онлайн магазина ми. Сега не съм го измислил колко ще 20-30%, нещо такова. Общо взето цъкнете в коментара, там първия коментар, там ще има връзка към всичко. И това е. Ами освен да пожелая приятна събота неделя и живи, здрави и така. Чао от мен, до скоро!